Брат ми е прав, че много си оправям косата. Здравейте, в това видео ще ви покажа новите си придобивки, всичките от които са от китайски сайтове. Не знам какво се случва, но наистина имам чувство, че съм магнит за китайски и всякакви азиатски сайтове. Лепът ми се и аз някакси не мога да им откажа, защото кой не иска да му пращат дрехи? Но мога да ви кажа, че този път има две или три неща, от които изобщо не съм доволна и съжалявам, че се доверих специално на един от сайтовете. Ще започна, разбира се, с двата сайта, които всички знаете, Romwe и Shein. Като тук искам да кажа, много често ми пишете и ме питате колко струва доставката, доволна ли съм от тях, колко бързо доставят, какви са начините на плащане. Доколкото аз съм наясно, не мисля, че има сайт, чуждестранен, интернационален, особено китайски, който да има опцията за наложен платеж. Наложен платеж е когато плащате на място, както когато си поръчате нещо в България. Не мисля, че има такъв сайт. Romwe, Shein и както третия сайт, за който ще говоря, сам издрес, не предлагат тази опция с наложен платеж. Т.е. може да платите с кредитна и дебитна карта директно в сайта. Може да платите чрез PayPal профила си. За тези от вас, които ме питат какво е PayPal. PayPal е уебсайт, в който регистрирате кредитната или дебитната си карта. Сайта запаметява вашия имейл и парола и запазва вашите данни, като също така се опитва и да ви предпази от кръци на вашата информация. Затова единственото нещо, което прави по-различно от директното плащане с карта, дебитна или кредитна, е, че е малко по-безопасен. Ще оставя линк в описанието на видеото към сайта на PayPal. Той е един единствен, където може да научите как да си направите регистрация. Изключително е лесно. Аз, когато плащам чрез интернет, го правя с PayPal. Много рядко въвеждам ръчно данните на кредитната или дебитната си карта. И другият начин, който се предлага както в Romwe и Shein, така и в новия сайт, е превод по банков път, т.е. отивате във вашата банка, давате парите и казвате искам да се преведат по тази сметка. Всички тези сайтове си имат своя собствена банкова сметка, по която може да преведете пари, за да се извърши вашата доставка. Относно времето за чакане на продуктите да пристигнат при мен, с Romwe и Shein не ми се е налагало да чакам повече от 2 седмици, т.е. 14 дни. В повечето от случаи нещата идват за 7 дни. Това е така, защото те имат склад не в Китай, въпреки че съм почти убедена, че продуктите са китайски. Сайта не е на китайски, имената не са китайски, всичко е на английски, но складовете им са в Европа. С новия сайт, за който също ще си говорим, доставката се извърши за точно 10 дни, което ми подсказва, че или е била експресна доставка, или и те имат някъде склад в нашия континент. Затова изпращането се случва изключително бързо. Ще оставя в описанието, тъй като не съм много сигурна за това колко струва доставката на всеки от трите сайта. Ще оставя подробната информация отдолу в описанието, затова ако имате някакви въпроси, прочетете. Между другото, не се извинявайте, че изведнъж ще е тъмно, после ще е светло. Това е защото слънцето не знам какво прави. Криеница играе с облаците, не съм много сигурна. Ще започна с новия сайт, който се казва Sami's Dress. Много хубав сайт. Нещо, което забелязах, е, че повечето неща, които предлагаха, не съм виждала в други сайтове. Т.е. не съм виждала в Shein, не съм виждала в Romwe, не съм виждала и в другите сайтове, като YoShop и още един Rose Gal, с които съм работила до сега. Затова и си поръчах неща, които не мога да намеря другаде и не съм виждала до сега. Първото нещо, което си взех, е едно спортно екипче. Знаете, казвала съм много пъти, че обичам да тренирам от вкъщи, не ходя на фитнес, във Виена ходех на фитнес, просто защото в общежитието ми имаше такъв безплатен, но мисля, че за една хубава тренировка не ви е нужна карта за фитнес, освен ако, разбира се, не искате да крадите някаква огромна маса и да вдигате много тежести, които може да мерите само в фитнеса. Аз всъщност имам едни гирички, едните са 10 кг всяка, другите са 5 кг и двете съм си ги купувала от Jumbo. С това може да си направите домашен фитнес, ако имате желание, но тренирам от вкъщи, също така правя и сутрешна йога от време на време вкъщи. Имам си някакви клинчета и тениски, които си използвам, за да си ходя вкъщи и да тренирам с тях, но ми се иска да си имам едно или две екипчета, които са си специално за тренировките, защото само обличайки ги ще се чувствам по-мотивирана и ще имам още по-голямо желание да тренирам и да си правя упражненията, въпреки че вече толкова съм свикнала, че нямам нужда от допълнителна мотивация. Но стига съм дърдорила. В миналия клип или по-миналия клип някой беше коментирал: оле-ле, ама ти много говориш. Явно това е някой нов човек, който за първи път идва в канал ми. Да, аз прекалено много говоря и говоря прекалено бързо. Затова за тези от вас, които ме разбират, евала. Ето така изглежда и костюмчето, т.е. той е комплект клин, ето така,
Много еластичен и много удобен. Не прозира, мислих си, че ще прозира, което ще бъде проблем, въпреки че вкъщи кой ще ме гледа. И втората част от екипчето е ето това. Не е потник, аз би го определила като спортен сутиен. Аз имам някои спортни сутиена, които обаче са по-като сутиени, с малко по-тънки презрамки и са малко по-изрязни, затова винаги ги нося под потник или тениска, докато това мисля, че мога да си го нося съвсем спокойно, само по себе си, без да имам нужда да слагам връх на дреха. Естествено, когато стане по-студено, бих слагал. Нещо, което много ми харесва, е, че ето това тук е прозрачно, също така ми харесва, че няма някакви груби банели, ластици, които да са изключително стегнати, защото аз обичам да ми е комфортно. Това горнище е много удобно. Има един ластик, същия всъщност, който има и долнището. Ето тук отгоре има ластик, дебел, много удобен. И горнището от долната си част има такъв, с дебели презрамки и малко приличам на зебричка. Да. Не, далматинец! Точно така, далматинец. Чудя се на какво приличам в това. На далматинец бих приличала, но ми е много удобно и много красиво. Отива си с всичко. Ако реша клин според мен, мога да го нося, за да изляза навън, дори да отида на фитнес, и с двете бих излязла, което няма да се случи, но много ми харесват и се радвам, че си имам ново костюмче, което да ме мотивира да не спирам да тренира. Следващото нещо от сайта Sammy's Dress е ето тази чанта, в която съм влюбена. Видяхте в миналото ми видео какво носи в чантата си, когато съм с малка чанта. Говорех, мисля, че достатъчно за нея, но ето вижте и тук отново. Уникално красива чанта. Мисля, че сама по себе си е достатъчно интересна, че да не трябва да залага някакви интересни обувки или ексцентрично яке или блуза. Чантата просто е върховна, просто е прекрасна, не беше и толкова скъпа. Ще оставя линк към абсолютно всеки един продукт в описанието на видеото, така ще видите какви са цените. Също така за този сайт, за който в момента говоря, Sammy's Dress, откъдето е чантата, комплект и всички неща, които ще ви покажа след малко, имам ваучер за вас, т.е. код, който може да използвате и да получите отстъпка. Следващото нещо, което си взех от сайта Sammy's Dress е ето този бански, който също вече сте видяли в колекцията ми с бански, но е изключително хубав. Няма да навлизам в много подробности за него, по-скоро ще оставя линк в описанието към видеото с колекцията ми от бански, за да разберете малко повече за мнението ми. И другите две неща, които си поръчах от сайта, са разочарованията ми. Едното от тях е ето тази кърпа за плащ. Само че това не е кърпа. Това за мен е един шал. Изключително странна материя. Прозрачна. Много лека. Ще сложа снимка някъде тук. Тук вижда ли се снимката? Аз извън фокус ли съм? Най-вероятно. Но ето така изглеждаше въпросната кърпа за плащ на снимката. Сега не изглежда като истинска кърпа за плащ, когато се замислите. Но не изглежда и да е точно такава материя. Но аз все пак заложих на късмета си и реших, че ще си я поръчам. Представях си, че ще си я използвам, когато ходя на басейн или на плаж. Но не, това е нещо, което по-скоро бих превърнала в рокля. Или не знам, би го носила като шал. Изобщо не съм измислила какво ще правя с него. С това не може да си подсушите нищо. Дори ако легнете на плажа с него. Не, може би ако легнете на плажа, просто да си лежите на него, да, но не и да се изсушите. Не съм го подлагала на тест, в смисъл такъв не съм го мокрила. Няма и нужда, защото съм убедена, че ще съхне много бързо, заради изключително тънката материя, от която е направен, материал, както там се казва. Но това е разочарование, защото може би у мен е вината, си мислех, че ще е като плажна кърпа, а уви не беше. Но цветовете са много хубави. Отиват си с ето този бански. Или става много шарено. Да, става много шарено. И следващото разочарование от сайта Sammy's Dress е ето това кожено яке. Ще ви покажа как изглежда мен. Ето тук на камерата не се вижда, просто пояснявам. Така, в сайта това яке изглеждаше, отново ще се дръпна, ето така. Сега, според вас това яке не е ли чисто черно? Някъде да виждате тъмно синьо по това яке? Няма тъмно синьо, нали така? Точно. Но по якето всъщност има тъмно синьо. А аз мразя комбинацията черно и тъмно синьо. Изобщо не ми харесва. Това е комбинация, която аз не мисля, че някога съм използвала в гардероба си и просто не ми харесва двата цвята заедно. И това прекрасно якенце, което за жалост седи страхотно и ми е много удобно, има тъмно синьо на него. Не знам какво ще го правя, чудех се дали не го бладисам с нещо, защото черното е кожа, т.е. имитация на кожа, а синьото е някаква различна материя, много странна сама по себе си. Но това яке не е такова, каквото изглеждаше в сайта. А прочетах всички мнения относно якето.
Отворих сайта отново, за да видя дали аз съм избрала грешната комбинация, в смисъл такъв да имало черно с черно и черно с тъмно синьо, и аз по погрешка да съм поръчала черно с тъмно синьо, но не, комбинацията е една единствена и е черно. Но сега, за да не се ядосвам, якото ми харесва как седи на мен и може да се направи нещо, за да си го нося често. Може да го пребоядисам или просто мога да преглътна факта, че има тъмно синьо и да го нося въпреки всичко. Но да, ето доказателство, че колкото и мнения да прочета в китайските сайтове, колкото и пъти да измеря нещо, винаги може да има разочарование, защото от всичките тези неща, които са 1, 2, 3, 4, 5 на брой, глупости, има още едно шесто. Излагах. Добре, 6 на брой. Две от тях са не такива, каквито бяха на снимките, или поне не такива, които аз ги представях. Докато другите 4 са уникални, изглеждат точно така, както изглеждаха на снимката и даже са по-хубави, отколкото съм си ги представял. Затова, когато хората ме питат, не те ли е страх да пазаруваш от китайски сайтове, ами понякога ме е страх, понякога не ме е страх, защото имам чувство, че всичко е на късмет. И крайното мнение, което мога да дам за сайта е, че сайта е хубав. Цените са изключително сносни. Не е скъп, не е и много ефтин, т.е. плашещо ефтин, толкова ефтин, че не знаете какво ще дойде. Но да, има някои неща, които не изглеждат точно така, но пък други са много хубави. А, ето го и шестото нещо, което пропуснах да ви покажа. Всъщност във видеото ми какво има в чантата ми, ви показвам новите ми очила, ето тези, които вече сте видяли. И ви казвам, че те са от Shein, което е абсолютна глупост и лъжа. Не е точно лъжа, защото и в Shein, и в Romui се предлагат същите тези очила, но аз ги намерих в сайта SamiDress и си ги поръчах оттам. И отново, това е четвъртото нещо, четвъртия продукт, който съм си поръчала от този нов сайт и от който съм много доволна. Какво ще кажете? Много са удобни, много са улекотени. Моделът е малко по-различен от тези, които имах преди от DressLink. Ако не знаете защо съм си поръчала очила, които всъщност имам вече близо година и половина-две, това е така, защото имах едни от DressLink, те се счупиха и трябваше да си поръчам нови. Реших да рискувам с новия сайт и изобщо не съжалявам, защото се оказаха много хубави. Преминаваме натам с нещата от Shein и Romui. И двата сайта предлагат абсолютно едни и същи продукти. Всеки път, когато е трябвало да си избирам неща от там, го забелязвам. И ако си харесвам нещо в единия сайт и го няма като размер, знам, че в другия сайт ще мога да го намеря. Затова и съм сигурна, че нещата, които ще ви покажа от Shein, може да намерите и в Romui и обратното. Първото нещо, което си взех от Shein е ето този бански, който отново вече съм ви показвала в колекцията ми с бански. Затова не забравяйте, ако не сте гледали видеото и искате да разберете по-подробна информация за двата бански, кликнете на линка и го изгледайте. Така че да, първото нещо, което си взех от Shein е нещо, от което съм много доволна и вече нося доста често. Второто нещо, което си взех от Shein е ето това яке. Дрънкащо. Цвета не изглежда много реален, якето е доста по-тъмно, като го гледам аз, отколкото когато в момента го виждам на камерата. Сега това яке го имаше в някои различни цвята. Имаше го в черно, имаше го и в светло-розово. Аз много исках черното кожно яке, но го нямаше в моите размери нито в единия, нито в другия сайт. Затова реших, че ще заложа на цвят бордо. Ще си измеря много хубаво ръце, рамена, дължина. Ще видя дали съм уцелила размера и ако съм го уцелила, следващия път, когато имам възможност, ще си го поръчам същото, но в черно, защото черното отива на всичко. И защото аз имам нужда от ново черно кожно яке. Това яке е размер... Един момент сега ще ви кажа. Престани да дрънкаш! Мисля, че това яке е в размер L. Не съм много сигурна. Мисля, че е L. Няма как да е XL. Не е M, не е S. Значи е L. Обикновено, когато си поръчвам връх на дреха, тя е винаги в размер M. Много рядко се случва да съм размер S. Никога не съм размер L, защото или ръкавите ще са ми много дълги, или ето тук в раменете ще ми е много широка. Аз нямам много широки рамене, не са ми много тесни, но винаги M размер си ми е точно по мярка. Но когато видях дадените размери в сайта, специално за това яке, някакси не ми пасваха. Ръкавите ми се сториха прекалено къси на M размер. Също така и тук ми беше доста тясно, поне по това, което аз успях да измеря. Затова реших, че ще заложа на L. Но май не съм заложила правилно, тъй като якето ми става, ръкавите не са ми къси, точно по мярка са ми, якето само по себе си като модел е малко по-късо, в смисъл такъв не стига точно до ханша, т.е. не точно ханша, но е мъничко по-късо, не е точно до пъпа, но не е стандартния размер яке. Проблема, който имам с това яке е, че на ръцете, когато си свия ръката, ето тук при лакътя, ми стяга,
До сега съм го носила само с тениска и с тънка блуза, но си представям, че ако трябва да го облека върху пуловер през есента или пролетта, ще ми е изключително трудно да мърдам и няма да мога да го съблека и да си го наметна, защото ще имам нужда от нещо да ме топли, дори и малко. Затова размера не е точно по мярка, но мога да се справя с едно леко пристягане, не е толкова много, че да не мога да си мърдам ръката. Следващия път, когато има зареждане на черното кожно яке, ще си го поръчам в XL. И искам да видя дали тогава то ще ми е точно по размер, защото се притеснявам, че може пък да ми е прекалено голямо, което ще значи, че просто няма размер за мен. Но якото е много красиво, безспорно е много красиво, беше по-скъпо, защото наистина изглежда много скъпо. Не мисля, че е истинска кожа, но не съм сигурна, затова ще напиша в описанието на видеото. А сега ще ви покажа последните три неща, които са от Romwe. Ще започна с аксесуара, който е ето тези, не знам, тези слънчеви очила в черен цвят с златни елементи. Взех си ги в черно, защото всъщност нямам изчистени черни очила, а мисля, че са много класически и изглеждат много стилно. Хареса ми, разбира се, и златният детайл. Но проблем, който имам с тези очила, сега ще ви покажа, е, че са ми огромни. Или моята глава е много малка. Не мисля, че главата ми е малка. Една идея по-големи са от това, с което съм свикнала. Ето ще направя сравнение с тези очила, които са си големички, не са малки. Как мога да направя сравнение? Не знам. Ето така с едните. Така. И с другите. Не, просто аз ги усещам големи и също така ги усещам широки. Ето тук. Те и за това се накланят. Виждате ли на една страна? Какво става? Не разбирам. Това може би с накланянето може да се оправи, ето както се повдигне едната дръжка. Но пак са ми огромни на главата, което малко ме разочарова. Пак ще си ги нося, тъй като не се преценявам да нося аксесуар, който е малко по-ексцентричен, но просто не са ми удобни. Чувствам ги големи на лицето, имам чувство, че ми стига до под носа. За първи път има нещо, което не харесвам много от Romwe и от Shein. Може би моята глава е повредена. Не знам. Следващото нещо, което си взех от Romwe, са един чифт черни дънки. Естествено, леко разкъсани. Аз не мога да си взема нещо от сорта на панталон, който да е съвсем изчистен. Особено когато са черни дънки, според мен те си достатъчно скучни, ако мога така да ги нарека. Може да кажем, че са официални, но според мен трябва да обувате черен панталон, ако искате да сте официални. Черни дънки са нещо, което е малко скучно, затова ето така ще ви покажа с ръчичка. Са леко скъсни, не са много скъсани. Много са удобни и ми седат много добре в размер M. Отново тук не съм изневерила на размера за панталони. Винаги споръчвам M размер и винаги ми седат много добре. Талията е малко по-висока. Ципчето и копченцето са златисти. Нямат никакви неща отзад на джобчетата. Абсолютно прави, изчистени, черни дънки. Леко разкъсни, не са в впити, в смисъл такъв не са като клин. Прави и хубави черни дънки, които даже съм носила и последните няколко дни, защото застудя времето и ми седяха много добре с новото бордо яке. И последното нещо, което си взех, съжалявам, че не е изгладно, но не съм го носила. Права съм го, но не съм го гладила. Още е ето този гъщеризон. Обожавам този гъщеризон. Не мога да ви опиша колко много харесвам този гъщеризон. Преди време имах черен гъщеризон, но ми умаля и го давах на приятелка. Не помна точно какво стана с него. Беше от Телиуели. Не знам как се произнася марката. Няма значение. Важното обаче е, че доста дълго време не разполагах с черен хубав изчистен гъщеризон. Сега това звучи малко като прищявка. Трябва ми и черен изчистен гъщеризон. Но наистина, когато събитието е малко по-официално или искам да изглеждам малко по-така направена и стилна, един черен гъщеризон е нещо, на което винаги бих заложила. Моите претенции за черен гъщеризон са малко по-завишени, може би от тези на останалите хора. Март месец, когато отидох на събитието на парфюма на YSL, много исках да съм с черен гъщеризон. Толкова много исках да съм с черен гъщеризон. Питах всичките ми приятки дали имат такъв, който да ми дадат. Никой нямаше такъв, който на мен да ми хареса. Започнах да търся навсякъде, обиколих всички молове, ходих в Zara, в H&M, никъде нищо не си хареса. Гледах и в VM зона и в други сайтове, но не беше това, което исках, а това, което исках е точно този гъщеризон. Исках да не е съвсем додолу, исках да се показва малко от
кръчето. В смисъл такъв глезена да се вижда, за да изглежда много красиво и елегантно с висок ток. Исках да е с леко по-висока талия, в смисъл такъв да има някакъв елемент високо на кръста. Исках да е с 3/4 ръкави, не прилепнали по мен, и исках декултето да е V-образно и доста така изрязано, не прекалено. И това е точно този гащеризон. Намерих си го в Ромуи и веднага си го поръчах. Седи ми много добре, поне по моите изисквания ми седи много добре, и нямам търпение за следващото малко по-специално събитие, за да го облека. Мисля, че може да се носи и с кецове и някакво готино кожено яке, може да се носи и с ниски обувки, но аз си го представям с ток за сега. Така че ако ще ме питате в коментарите кое ми е любимото от всички неща, то това е гащеризона. Пък може вие да ми кажете кое от всичките неща е нещо, което най-много ви хареса на вас. Надявам се това видео да ви е харесало, знам, че не е нищо особено, знам, че не е полезно и не ви учи на нищо, но пък знам, че много от вас харесва точно такъв тип видеа, озаглавени нови придобивки. Ако искате да си закупите и вие един от продуктите или да разгледате някои от сайтовете, за които говорих, подробна информация за всеки един от тях ще има отдолу в описанието на видеото. Ако видеото ви е харесало, харесайте го. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегрещам ви и до скоро!